Здравейте, ютубъри, аз съм Кай22 и днес смятам да направя 6-минутен епизод, горе-долу, кратичък. Снимам с нов текстчер пак, надявам се да ви хареса. Така, смятам сега да направя ферма за дини. Бях отишъл в Недъра, да взема малко камък от Недъра, е така. Мога къде камъка. Ага, ето. Наистина ще бъде много малка фермата, но какво да се прави? Ще си направя малко гластон. О, не. Нямам. Имам кол и такова. Добре, ще направя малко факли. Така, 4 факли с 4 факли. Добре. Така. Като за начало мога лак. Добре. Сега. Трябва ми една кофа с вода. И дини. Ей, те дини. То една диня колко? Едно семе пуска. Аз ще направя около 4. Така. Точно 4 дини. Други дни са ми от старата ферма, да не си помислите, че съм читал. Това тук беше старата ми ферма. Ама понеже един крипър гръмна в нея, се разплъка цялата и аз просто я махнах. Не се вижда. Мога. Така. Да, сега една кофа вода ми трябва. Аз мисля, че имам една напълнена. Ето да. И така. Те кошки ме подводят. Ще си намаля. Така. Не, всъщност. Айде. Да имам съвсем леко. Да се чува нещо поне. Добре, някъде тук ще е водата, ето. И така и... Не. Той не може сега да карайте. 2, 3, 4. Готово. Това ще ми е фермата. О, яйце. Всяко роди нещо. Тук обаче много яко се движат те. Много ме радват. Добре. Сега. Ще взема малко вратата. И малко бонмил. Обаче не знам дали ще се... В новия апдейт на Minecraft 1.5.1 може да събират дървета и така. Много готино се получава. Обаче ще трябва повече бонмил, за да направиш едно. Нещо. Тук трябва 2, тук трябва пак 2. Нещо, тук трябваха 3. Добре, така. Направих. Сега само трябва да растат. Изчакваме ги. Ето ми е вратата. Малко градинка е така. Какво ще сложим? Отгоре да не е пак толкова празно. Добре, стия толкова. Тук. Много готино. Тая Enchanting Table. Много готино се е получил. На български чародейска маса. Така. Сега да кажа на клипчето. Че ще направя следващ епизод, който ме е гледал как пия вода и сок. Този път ще направим специален епизод за маняк от София, който ме потикна да правя клипче, в което да пия мляко. Така,
И той е маяк от София. Се надявам и гледа клипчето, което ще снимам скоро време. Като пия мляко. Добре, така. Ами, за този епизод аз си свърших това, което бях запланувал да си направя. Ферма за дини. Подбрах си кирката, всъщност не. Ще оставя някои неща в мене да имам. Примерно една запалка. Глупости, запалка. Бре. Аз имам ли материали за запалка? Добре, друг път ще правя запалка. Хубаво, имам вода, направих си водопада. Вече изцяло. Нещо по-готино изглежда. И само ви покажа тук този текстчер пак. Лодката е много готина. Лодка, ето лодка. Сега ще видите. Ама вижте сега. Така, ами, това е лодката. Добре, аз трябва да спирам епизода. Добре, довиждане ютубър, аз бях Кай22. Гледайте ми новото клипче, където ще пия мляко. Той е посветен за един маняк от София. Довиждане и до нови срещи.